И здравейте хора, аз съм The Gamer Begendon и днеска след 15 минути сме на живо на GTA 5, на Rainbow Six, може би. Ами ще видим на какво ще сме на живо. Да. Ето виждате, за последно играхме на GTA 5, Grand Theft Auto 5. И да, ако искате да гледате, елате в Stamens 1017 Live Broadcast в Twitch TV. Ще копирам линковете и ще ги оставя долу в описанието. Ето виждате тук, вече сме го променили това. Stamens 1017 е за Twitch, а The Gamer Begendon е за YouTube канала ми. Така сме го направили, ето. The Gamer Begendon, YouTube channel, Stamens 1017, Twitch channel. Follow, use. Ако някой не знае какво е follow, use, демек да ни фоловате, смисъл да ни следвате. И това е, да. Да се абонирате, ако сте нови, и да ни следвате в Twitch. И да. Бай-бай. Това беше от мен. Чао. Елате да гледате.